защо избягах от дома си. Знаете ли на коя улица сте? Не, преди малко избягах от дома, защото живея в семейство от 15 души. Можете ли да ме чуете? Имаме родители насилници. Обаждането е към телефон 911. Датата е 14 януари 2018, а момичето, което се обажда, се казва Джордан Търпин. Родителите насилници, за които Джордан говори, са 57-годишният Дейвид Алън Търпин и съпругата му, 49-годишната Луис Ана Търпин. Те са петдесятници, подразделение на християнската църква. Като част от тяхната вяра, те трябва да имат колкото се може повече деца, защото вярват, че Бог ги призовава да го направят. Между 1988 и 2015 година те имат 13 деца, 10 дъщери и 3 сина. Интересно е, че всички имена на техните деца започват с Дже. Въпреки тези религиозни убеждения, техните действия са много противоречиви, защото начинът, по който третират своите деца, е немислим за мен и ще бъде немислим за вас. За тези, които вече знаят този случай, е немислимо, че ще разкажа историята на деца, които трябва да са родени в място на защита, грижа, състрадание и любов. Преди да се задълбочим в това, което всъщност се случва, нека разгледаме Луис, майката, в тази ситуация, защото винаги трябва да разглеждаме проблемите, проистичащи от детския опит в собственото детство. Луис има детство, изпълнено с много насилие. Първо, нейните родители имат много напрегнати отношения. Това не е спокоен дом, между родителите й има много спорове. Тя и нейните сестри често стават свидетели на много ожесточени скандали. Всички знаем, че никое дете не иска да расте в дом, в който родителите са във война, защото това ги кара да се чувстват несигурни. Това също така е лош пример за ролеви модели, защото изгражда основите на това какви очакват да бъдат отношенията в семейството, чрез опита от наблюдението на родителите. На съвсем примитивно ниво, когато някой крещи или ви заплашва, първосигналната реакция е да избягате. Когато сте дете, нямате тази опция. Просто трябва да седите там и да издържите ситуацията, което е лошо за психичното здраве. Точно такъв е домът на Луис. Луис, освен всичко, наистина е подложена на тежък тормоз в училище, но този тормоз бледнее в сравнение с това, което собствената й майка й прави. Майка и Филис буквално я продава, както и сестра и Тереза, на много богат педофил. Те са редовно малтретирани, но изглежда, че Луис е любимката. Тя търпи повече тормоз от останалите, което е просто ужасяващо. Сестра и Тереза разказва по-късно на медиите. Той пъхаше пари в ръцете ми, докато ме малтретираше. Все още усещам дъха му на врата си, докато шепнеше: "Бъди тиха." Молехме се на майка си да не ни води при него, но тя просто казваше: "Трябва да ви облека и нахраня." Малко момиче, което моли да не бъде поставено в ръцете на детски насилник, а майка му казва: "Ако искаш дрехи и храна, това е цената, която трябва да платиш." Това е ужасяващо, защото никое дете не трябва да се изправя пред хищник. Но идеята, че собствената ти майка те продава на тези хора, буквално те води до леговището на лъва, е просто ужасяваща. Според Тереза, тя, майка й и братята и сестрите й също са сексуално малтретирани от друг член на семейството. Луис всъщност се жертва, за да не се налага на сестрите и братовчедите й да бъдат малтретирани. Тя иска да ги защити. На едно ниво има някакъв героизъм, нали? Луис като малко момиче, което е поставено в тези ужасяващи ситуации и преминава през най-тежките и отвратителни видове малтретиране, иска да предотврати братовчедите и сестрите си да преминат през същото, така че тя се поставя в тази позиция. Това е повече от достойно за възхищение. Но никое дете не трябва да се поставя в тази ситуация. Тя се жертва, и това показва голяма смелост. Човек би помислил, че тези ранни преживявания, ако не друго, то ще я накарат да осъзнае, че последното нещо, което би позволила на някого да направи, е да нарани собствените и деца. Но не се случва така. За мен фактът, че тя преминава през тези наистина ужасни преживявания, прави бъдещото й поведение към собствените й деца още по-необяснимо. Сестра й Елизабет също дава представа за характера и мисленето на Луис по-късно. С годините, поведението на Луис става все по-тревожно, особено когато навършва 40 години. Луис никога не е била дива, но изглежда, че когато навършва 40 години, тя се опитва да компенсира това. Елизабет я описва така: "Тя пие, пуши,
ходи на партита, посещава барове, практикува магьосничество, залага, държи и яде гърмящи змии, облича се и се държи вулгарно в MySpace. Когато човек е сексуално малтретиран като дете и когато порасне, може да стане човек, който се въздържа от сексуален контакт и интимност, защото това го отвращава. Може да развие здравословна връзка, това е идеалът, здравословна връзка с секса, която заслужава, защото всеки, който е бил малтретиран, заслужава здравословна, любяща интимна връзка. Или може да стане много развратен, защото всъщност неговото самочувствие е доста ниско и търси утвърждение в други хора. Има и други възможности. Някой може да се включи в, да кажем, понякога тревожни, понякога опасни и понякога екстремни форми на сексуална връзка.